Това не е финансов съвет и е само с образователна информационна цел. Няколко уточнения. On-chain анализ са инструменти, създадени под формата на свободно достъпни публични уебсайтове в интернет, чрез които вие може да анализирате даден криптопроект. Като цяло on-chain анализа е много по-детайлен от този, който направихме вчера, но този, който направихме вчера конкретно за биткоин и етериум, когато са в бичи цикъл, помага. А сега да погледнем техническия анализ на алткоините ми. Оптимизъм с пробив на зоната от $2, която преди беше резистенция, сега подкрепа и върви към $3. Фетч с пробив на важната зона от $1.80, следващата важна зона за пробив е 2.85. Goldfinch най-накрая с хубаво отлепене от силната зона на подкрепа от $1.20. Сега трябва да видим пробив на зона на резистентност от 3.30, за да видим някаква по-сериозна цена. Битръм седи на началната си цена, или трябва да видя някакво движение нагоре, или няма просто да успее това меме. А утре и статуса на портфолиото ми.